Сега Талис е за топката. Нещо заучено подаването към Сергюк, който се озова на вратата на Локомотив Пловдив. Тук Талис има много хубав удар от времето нападател Хуан Перея. Ето го подаването. Именно Перея отклони, получава се разбъркване там. Хорхе Сегура успя да продължи атаката. И сега хубав пас към Петър Витанов. Той вече в наказателното поле. Джонатан се засилва. Удар на бразилецът. Локомотив над всички. Стив Фуртадо с още едно центриране. Тук се получи удар. Каква намеса. Но още веднъж Радослав Кирилов от много трудна позиция успя да отклони повече двубой за вторият отбор на ЦСКА 1948. Добро включване сега и виждаме първия гол в двубоя. Джонатан, където е Стив Фуртадо. Има подкрепа. Талис в наказателното поле. Удар на Талис от малък ъгъл и това е по подобие на първото полувреме, като от нищото домакините нанасят втори удар. Този път Евгений Сердюк се разписва. Изгледа Абрел сега. Абрел първо интересно действие на Дього Абрел. Не да се опитва да я лови. Отново Абрел. Хубав удар на Абрел и какво попадение! Резултатът е изравнен в тази 61-а минута. Дього Абрел дава мигновен ефект. Карагарен се бори за топката. Петър Витанов, отличи действие на Петър Витанов и това ще бъде още един гол на неговата сметка. Тази 92-а минута е щастлива за ЦСКА 1948, защото домакините повеждат с 2-1. Големия